Боянска църква Свети Никола и Свети Пантелеймон. Църквата Свети Никола и Свети Пантелеймон в квартал Бояна в София, или накратко Боянската църква, се отнася към типа двоетажни църкви-гробници с долен етаж, предназначен за крипта, и горен за смесен параклис. Счита се за църква към извънградската резиденция на феодала, от която тя е била част. Съставена е от три, строени по различно време постройки, които са свързани в едно цяло. Първата сграда в източната част на съвременния комплекс е църква, строена на два етапа в периода 10-12 век. Това е малка едноапсидна кръстокуполна сграда с вградени подпори, които формират вписан кръст. Сегашният си вид е завършена през втората половина на 12 век, когато е изпълнен първият живописен слой на стенописите. Църквата е разширена през 13 век, като към първата сграда е добавен притвор с поменален кръстокуполен параклис на второ ниво над него. Това разширение е извършено от Севастократор Калоян, вероятно управител на Средец при Второто българско царство, поради което тази постройка е наричана и Калоянова църква. Именно то определя храма към типа двоетажни църкви-гробници. При разширението и двете постройки са изрисувани наново, като новите стенописи покриват тези от 12 век. Третата най-западна част на църквата е достроена през 1882 година. По-късно селяните искат да построят по-голяма нова черква, като съборят старата средновековна и възрожденска, но тя е спасена от българската царица Елеонора. Църквата е известна с забележителните си средновековни стенописи, между които титурските изображения от 1258-59 година на севастократорската двойка Калоян и Десислава и на българското владетелско семейство от това време цар Константин Тих, Асен и царица Ирина. В четирите пространства наус, притвор или нартекс, предверие на първия етаж и параклис на втория, на триделната сграда са запазени стенописи, създадени между 11 и 17 век. Най-голяма площ заемат стенописите от 1258 година. На юг от църквата е погребана царица Елеонора Българска, втората съпруга на цар Фердинанд Български и своеобразната спасителка на Боянската църква от разрушение в началото на 20 век. По царска инициатива в началото на 20 век е създаден и парк около църквата, забележителен със своите гигантски секвои. Боянската църква е обявена за народна старина, защитена от държавата през 1927 година и остава действащ енорийски храм до 1954. През 1979 година е включена в списъка на световното културно наследство под закрилата на ЮНЕСКО. След десетилетна реставрация, Боянската църква отваря отново врати за посетители през 2006 година. От тогава до сега тя се е превърнала в една от най-посещаваните забележителности на българската столица с над 200 000 посетители годишно. Към момента за посещение е достъпен долния етаж. Параклисът на втория етаж е затворен за консервация и реставрация. Проект Софийската Света гора се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община, програма Европа 2024 година от Сдружение Мост.